Здравейте, YouTube! Днеска ще ви покажем един епизод от Minecraft за новите неща в версия 1.8. Виждате ми достичка. Има още повече. Да, и нека започнем тук. Мислите си, че това е много обикновен вир. Първо не изглежда така и второ не може да расте нищо върху него. Добре да го използвате за кочина, за такива прасета. Добре. Това тук е гранит. Това е полишен гранит, диорит, полишен диорит, андесит, полишен андесит. Значи, що тук си е якачък, става за къщи. Бла, не знам. Значи, това тук, виждате, се намира, има в океана, има такива замъци, подводни замъци и там има едни молове, да, които вземат много демидж. И там има един нов бос даже. И там има спонж, който спонж може да се убива до сега, survival. И да, има доста голд блокове. Да, и бите боса и взимате много различни неща. Виждате, този блок се движи лекче. Това е за алтерни и свети. Като свети под водата много яко. Но и тук свети. В месата се намират такива с Red Sand. Тук пък има изобразен Vital. Може другото събрахте на нещо да ви сложа. Red Sand. Това всъщност не е много тук, не? Да. Тук има Вайтър, а това е, нали, единствено блокче. Да работим. Добре. Сега, има пак такива. Това е банер. Може да се използва като знак. Това е слайм блок. Гледайте сега. Да. И не взима абсолютно никакъв фал демидж, както и ков вепа и охпанж вода. И да ви питам нещо, напишете в коментарите. В саваната, в средата на някаква савана, какво прави това тук? Мицелиниум, какво прави това тук? Странна работа. Да. Iron Stand. Сега. Взимам тук напълно брони. Да. Взимам броните и си ги слагаме. Имаш някаква команда, с която можеше да слагаме меч, нещо да държи. Сега, ако нямам нищо в ръката и където гледаме, взимаме нещата. Това са огради. Сигурно съм, че знаете как се прави. Да? Вече оградите се правят по друг начин. Това тук е Iron Trapdoor. Слушайте ми. Това тук лежат. Значи, това тук са новите върхи. Това е спрус, това е бирч, това е джунгла, това е акация, най-смутно, това е дарквуд. Старовременното според мен е това, а най-якото е това. Дарквуд. А това тук нищо е за японски къщи. А това тук буклук. И това тук до някъде. Да. Това е крака на заяк. Има вече зайци. И с това се прави някакви пошки. Заяк, печен заяк, супа на заяк. Добре да служа. Значи това тук е мутон.
от овцета. Да. Я ще ви покажа едни нови модули. Единият мод, че не знаех, че го има изобщо. Ендермите. Много странно. Гордиан. Това е който се намира в замъците там. Гледайте. Те мразят такива медузички. И взимат страхотно много демидж. Добре. Сега отиваме тук. Сега ще ви покажа как се поставя. Сега ще покажа следното заек. Голям заек, малък заек. Винаги в най-различни формички. Да. И много трудно се намират. Добре. Това банер може да се прави в много различни цветове. Например, банер, главна крипа. Банер. О. Не. Банер. Какво ще вземем? Добре. Първо. Добре. Банер. Сега. Банер. Дъм. Банерче. Банерче. И така. Това е глава на крипър. Това е Будисън. Това е глава на скелетон. Вайтън. Само, че някой човек си гледа. Че иска да те бие. Да. Между другото има нови команди, така. Help. Клоне. То клон твой. Не даже видим малко света. Но то няма. Тук беше Fly, Speed, 5 ли беше и това. Няма си не вие. Да, тук наблизо няма океан. Добре, надявам се да ви помогнало и да ви харесло. И между другото, защо лета толкова бързо? Все толкова бавно. 7 часа с 2. Гледайте колко бързо. Не го знае. Странничко. Добре. Диорите си намират тук скалите навсякъде. Гранита и океан. Добре, ще има час 2. Ще има час 2. Там ще има този замък. Добре, надявам се да ви харесало и до следващия видеоклип.